Ако искаш още една вафличка. Не, Не искаш повече. не. Абе се някой ще има много големи, а ще има и други, де ще загубят. Ще има, разбира се. Знаеш кой ще обядвате днеска, или? Кой ще обядвате днеска? Не знаеш. Облигни са назад. А, така. Облигни са, а. Така, да. Сега след малко ще обядвате. Ще е нещо хубаво. Неделя е днеска. Сокче искаш ли? Сокче, то се топля. Сокче, ма. Не щеш ли? Бати Митко, той стана полицай. И една тук ми вика, яш,